Здравейте! 64-я ден на антиправителствени протести в София започна от рано сутринта пред сградата на Народното събрание. Протестиращите опънаха 50-метрово българско знаме. Към момента ситуацията е спокойна. От СДВР съобщиха, че са задържали 6 души, а 2 са обявени за издирване заради носене на забранени предмети. Те обявиха, че в района на протеста са били открити метални тръби, стъклени бутилки, 2 ножа, камъни и други. Белгия въведе ограничение за пътуващите от Северозападна България. Всички български граждани, пристигащи от тази зона, подлежат на препоръчителна карантина и тест за COVID-19. Тези още новини може да четете в сайта на Информо.